respectiv, și te umbrăm de nas, să te vom jeni e de живеe, noi vă scrâsna la nașito оправдани. Ти ли, Господи, с пълна вяра, без никакво съмнение, с всеко лепаве, а да вярваме на Твоето възкресение и да го проповядваме и да го изявяваме на човеците. Някога в България до 40 дни до възкресение хората се поздравяваха с Христос възкресение. Амин. Слава да бъде димито ти. Благодарим ти, Господи, че ти възкръсна, че се възнесе на небето, че получи всичката власт на небето и земята, че се яви на мнозина след възкресението и ни даде едно чудесно обещание. Аз съм с вас до свършика на века. И ние чакаме свършика на века. Когато ти ще дойдеш и ще грабнеш своите си, за да бъде винаги при теб. Помогни да опази вярата до край, да не се колебаеме, да не се съмняваме, както мнозина се съмняват във възкресението и така се издуват спасението. Помогни ни, Господи, да се държим за чистото и пълно Твое Евангелие. Амин. И да изпълняваме, което ти заповяда на апостолите, а и от апостолите на нас. Идете по целия свят и проповядвайте евангелието на всяка твар. И учете ги всичко, що съм ви заповядал. Господи, за това ние се събираме и за това се учиме. И си припомняме всичко, което ти си ни заповядал. Слава да бъде името ти. Молим и ти благослови това малко събрани. Да, Господи. Бъди с нас и в нас. Помилвай ни, изцели ни, утеши ни, насърчи ни. Спаси ни, Господи. Слава да бъде името ти. Благословено да бъде името ти. Свята Тройца, един Бог в Тъжица. Благодарим и ти, Отче Святи, на тещата, която ти даваш в Твоя Син. И чрез Него да имаме достъп до Теб. Благодарим и Те, че Той със смъртта си разкъса завесата и ни даде възможност ние, грешните малки човечета, да идваме до престола на благодата и да разговаряме с Твореца и Господаря на Вселената в името на Неговия Син. И затова се молим и Творец и Господаря на Вселената, Татко наш Небесни, погледни на всеки един от нас през кръвта на Господ Исус Христос и благослови ни със здраве, със сили, със мъдрост, със знание, със разбиране, да не се лутаме и да не се увличаме по разни ветрове, тухащи в този свят от различни политици, хитреци, измамници. Молиме Те, пази ни, Господи, слава да бъде името Ти. В Твоите ръце оставяме себе си, домовете си, родовете си, страната ни. Молиме Те, опази България от природни бедствия, от катастрофални земетресения и от войни. Да, Господи. Слава да бъде името Ти. Душе Святи, молиме Те, Ти ръководи това събрание. Ти ни пази, Ти ни учи, Ти ни ръководи. Утешителю, защото вярваме, че след като отиде и седна от дясна на Бога нашия, Господ изпрати Теб тук на земята, да ни водиш, да ни ръководиш, да ни помагаш, да ни изцеляваш, да ни спасяваш в името на Исус. Амин! Амин! Давай! В тъмни гроб лежа, спасът наш чуден, Отпоследни мир със мощ възкръст.
Милостивый Спас.
страшнете. Ще почитам 24 глава от Лука. А първият ден на седмицата, много рано, носейки приготвените благоволения, те дойдоха при гроба, а заедно с тях и някои други. Ала намериха камъка отвален от гроба. И като влязоха, не намериха тялото на Господа Исуса. И докле не доумяваха за това, ето, изправи се при тях двама мъже в бляскави дрехи. И както бяха оплашени и набели лице към земята, мъжете им рекоха: защо търсите живия между мъртвите? Няма го тука, но възкръсна. Припомнете си какво би бе казал, когато беше още в Галилея, говорейки, че Син човечи трябва да бъде предаден в ръцете на човеци грешници и да бъде разпнат и на третия ден да възкръсне. Изпомниха си думите му и като се върнаха от гроба, обадиха всичко това на 11-те и на всички други. Те бяха Магдалена, Мария, Йоанна и Мария майка на Якова и другите с тях, които обадиха на апостолите за това. И техните думи им се оказаха празни и не им повярваха. Но Петър стана затечен към гроба и като се наведе, видя вътре само повивките и се върна, чудейки се сам в себе си застанал. В същия ден двама от тях отиваха в едно село на име Емаус, което беше на 60 стадия далеч от Йерусалим. И разговаряха се помежду си за всичко това, що се бе случило. И както се разговаряха и разсъждаваха помежду си, сам Исус се приближи и вървеше с тях, но очите им се премрежиха, за да го не познаят. А той им рече: какви са тия думи, които вешком разменяте помежду си и защо сте тъжни? Единият от тях на име Клеопа му отговори и рече: та ти ли си само странник в Йерусалим и не си узнал това, което е в него станало през тия дни? И попита ги кое, те му отговориха: което стана с Исуса Назарянин, който беше пророк силен на дело и слово пред Бога и пред целия народ. Как нашите първосвещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпнаха. А ние се надявахме, че той е оня, който щеше да избави Израиля. Но през всичко това днес е вече трети ден. От как стана това? Па и някои жени от нашите ни слисаха. Те ходили рано на гроба и не намерили тялото му. И като дойдоха, разправяха, че им се явили и ангели, които казвали, че той е жив. И някои от нашите отидоха на гроба и намериха тъй, както и жените казаха, ала него не видели. Тогава той рече: о, несмислени и мутни по сърце, да вярвате на всичко, що са писали пророците. Нали те трябваше да пострада Христос и да влезе в славата си? И като начено от Мойсей, от всички пророци, обясняваше им казаното за него от цялото писание. И те се приближиха до селото, в което отиваха, а той показваше вид, че иска да върви по-нататък. Но те го задържаха, като казваха: остани с нас, понеже е привечер и денят се превели. И той влезе, за да остане с тях. И когато той седеше с тях на трапезата, взе хляба, благослови, преломи и им подаваше. Тогава им се отвориха очите и те го познаха, ала той стана невидим за тях. И те се казаха един другиму: не гореше ли в нас сърцето ни, когато той ни говореше по пътя и когато ни обясняваше писанията? И в същия час
станаха, върнаха се в Йерусалим и намериха събрани 11-те и уния, които бяха с тях, да казват, че Господ наистина възкръснал и се явил на Симона. И те разказваха за случилото се по пътя и как го познаха, когато преломяваше хляба. Когато те приказваха за това, сам Исус застана сред тях и им каза: «Мир вам!» Те, смутени и изплашени, помислиха, че виждат дух. Но той им рече: «Защо се смущавате и защо такива мисли влизат в сърцата ви? Вижте ръцете ми и нозете ми, аз съм същият. Попитайте ме и вижте, понеже духът няма плът и кости, пък то виждате мене, че има». И като рече това, показа им ръцете и нозете. И понеже те от радост още не вярваха и се чудеха, той им рече: «Имате ли тук нещо за ядене?» Те му дадоха кърче, печена риба и вощен мед. И като взе, яде пред тях и рече им: «Ето това е, за което ви бях говорил, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всяко писано за мене и в закона Моисея, и в пророците, и в псалмите». Тогава им отвори ума, за да разбират писанията, и им рече: «Тъй е писано и тъй трябваше Христос да пострада и да възкръсне от мъртвите на третия ден, и да бъде проповядвано в Неговото име покаяние и прощение на греховете от всички народи, начевайки от Йерусалим. А вие сте свидетели на това. И аз ще изпратя обещанието на Отца ми върху вас. И вие стойте в град Йерусалим, докъде се облечете в сила отгоре. И ги изведе вън от Витания и като дигна ръцете си, благослови ги. И както ги благославяше, отдели се от тях и се възнесе на небето». Те му се поклониха и се върнаха в Йерусалим с голяма радост. И бяха винаги в храма, като славяха и благославяха Бога. Амин. Амин. Когато беха за риба, и е толкова правил, говори, и един път се видил на около 500 брати и сестри, но продължава и те да се явяват тук там по света, че той е жив, а и ние го усещаме, че е жив, когато се молим, когато изпълнява нашите молби, нашите желания и най-вече свидетелства в живота ни, като ни прощава греховете, като усещаме радостта на спасението, като усещаме и силата на Святия Дух, за който той говори, че ще бъде облечен и на сила отгоре. И така всички ония, които се държат за Него, ще вкусат и ще виждат, че Господ е благ. Но, за съжаление, малко преди да пострада, той се сблъска с тогавашните вярващи религиозни, наречени мъже. Тук дешат много хора, които ги наричат религиозни, защото религиозен е овен човек, който има директна връзка с Бога. Човек, който има директна връзка с Бога, защото религия значи обратна връзка. Бившия папа казваше, че да бъдеш религиозен, значи да си заедно с Бога. Религиозното означава заедно с Бог. Бог да бъде с теб, ти да бъдеш с Него, Той да бъде в теб, ти да бъдеш в Него. Това значи религиозен човек. Докато обикновено чуваме по обоните, тия бяха религиозни, ние бяха религиозни, то не е са вярващи. Не може човек да е религиозен, а да не е вярващ. Може да е обряден и да не е вярващ. Може да прави обряд. И я чухме, аз лично съм чул от
покойния Желю Желев, той казва, че уважава, почита и изпълнява религиозни обряди на православната църква, но не вярва в никакъв Бог. Аз съм го чул това да излиза от устата. Тогава той човек какъв вярващ ли? Антихрист. Не е и религиозен. Изпълняваш религиозни обряди, но не е религиозен. Той няма връзка с Бога. Той няма връзка с Бога. Исус им каза, горко вам, което това може да означава жалко за вас, които цял живот сте си учили и сте проповядвали, а да отидете в огнената, в гената огнен. Затова тук искам да ви припомня за това, че ако ние не вярваме, че Исус е възкръснал, колкото и добри християни да сме, нашата вяра ще бъде празна. Така казва апостол Павел. Ако Исус не е възкръснал, празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. Сънувах сън, че се намирам в ада и някакъв мой водач ме води и ми разказва и ми показва различни помещения, като огромни панерни палати. В тия панерни палати беха надиплени като сардени душите. Вижда се, че нямат кости, но се вижда, че са сенки души, един до друг натъркани вътре. И моя водач ми обясняваше. В това място са натъпкали много хора, които са наричали себе си християни. Хора, които са завършили семинари, духовни академии, богословски факултети, били са пастири, учители, митрополити, свещеници, папи, патриарци, но не са повярвали в Възкресение. Тук те ще чакат страшния съд. И тогава, според делата им, ще им бъде отсъден. А апостола казва, че ако ние не вярваме в Възкресението на мъртвите, каквито и титли и образования да имаме, вярата ще ни бъде празна. Няма да ни ползва. Освен това, казва апостол Павел, ние пък апостолите се явяваме лъжи свидетели, че говорим и свидетелстваме, че Исус е възкръснал. А се оказва, ако не е възкръснал, че ние сме лъжи свидетели. И може ли да си представим, че всичките апостоли са били лъжи свидетели, като са разказвали за възкресението на мъртвите? Какво се е случило с тия хора, които са познавали писанията и въпреки това не са повярвали във възкресението на мъртвите? Защо се е получило? Имаше един свещеник, дървеница, и аз го поканих от дома да поговорим за вярата и му разказвах различни случаи на изцеления на сестри, които бяха забременяли, ние се молихме за тях, нямаха деца по 7 години, по 12 години и Господ отвори отроки, между които беше и моята съседка, Тотка, 7 години нямаха деца. Обаче свещеникът се усмихна и каза, абе аз завези тази работа, ние знаем как стават децата. И разбрах, че той не вярва. А брат Стоил беше певец при него. И аз му казвам, Филе, моля ти се попитай твоя отец Петър, вярва ли той във възкресението на мъртвите? И Стоил го попитал. А той го отговори. Стоиле, абе ти си интелигентен човек, ти си завършил семинария, завършил си духовна академия и ме питаш, ще възкръснат ли мъртвите? Ма нали виждаш къде ги хвърляме, бе? Как ще възкръснат? Как ще възкръснат? Сигурно той се е преминал вече, защото беше отдавна, но дойде един брат от
Димитровград и беше от Северовград, не си спомням, той има фирма, такава погребална агенция. И аз вика да билезих, че нашия свещеник не вярва в възкресенски. И един ден го попитах, от тези огни, абе, нещо ме човека, може ли да ми кажеш, ти вярваш ли, че тия хора, които не ги погребаваме, за които ти четеш, че те ще възкръстат, че те не са безнадежни като невярващите. А той се усмихна и казал, и той май се казва Георги. Абе, Георги, какво възкресене бе? С тебе всеки да ги заравяме тук в земята. Как ще възкреснат? Дали от Бога ми е даден този съд? Свещеници, владици, пастири, натъпкани дами ще чекат страшния съд. Защото не са повярвали. Не са повярвали, че Исус е възкреснал. И какво да кажем сега? Как да повярвам? Ами ние четеме от Словото Божие. Вярата идва от Слово Божие. И те не го личат това Слово Божие всеки ден. Всеки ден погребават обрените и всеки ден нашия свещеник пътуваме във влака и той ми казва, абе погребах вика сина на кметицата и след погребението тя дойде и ми казва, отче, абе, има ли никаква надежда някога, както се говори, че може да се видим и с сина ми? А той отговорил, ма нали сега преди малко го четах, да не бъдете без надежда като невярващите. Ама аз съм от невярващите. Ами какво да направя тогава? Трябва да повярваш. А какво да направя? Ай, ще намериш едно Евангелие, ще почне да четеш и като повярваш това, което пише в Евангелието. Не знам дали още жива, мисля, че още жива Елена. И тя отишла при лицарката, може да намериш едно Евангелие, тя дойде при мен и вика, може, слава Богу, че иска. И дали е повярвала сега, не знам, трябва, ако на село е среща, ще я питам. Вярваш ли, че един ден ще видиш сина ти? Един ден ще видиш сина ти. И така всеки за себе си. Вярвате ли, че ще видите Исус? Аз вярвам. Аз съм абсолютно сигурен, че Исус е жив. Че е възкръснал. Че е жив. И той ни отговаря на молитвите. И толкова народ, нали, толкова народ, чуваме, Христос възкресе, наистина възкресе. И тия хора, които викат по площадите, викат наистина възкресе, после като ги попиташ, гледам един хубав младеж, един голем кръст, златен кръст, викам, радвам се за тебе, вярваш ли? На този, който е бил разпаднат на кръста. А, не. Е, защо го носиш този кръст? Защото сега е такава модата ви. Модерно е сега да се носят кръста. Модерно е. Модата не има да ни помогне. Ако не вярваме в кръста, че там на този кръст е разпаднат Исус, няма да ни помогне. Дори и този възглас, ако не го вярваме, наистина възкресе. И като го попиташ, ама ти вярваш, че Исус, а, как ще възкърси? Как ще възкърси? Сигурно си спомняте, имаш един главен редактор на работническо дело. Продев се казваше, му зададаха въпрос на възкресение Христово. Вие вярвате ли, че Исус Христос е същество? Разбира се, Исус Христос е същество. Той е един безик. Учен, той е историческа личност. А вярвате ли, че е възкръснат? О, не, това е легенда. Не ме занимавайте с възкресение. Ето го. Той вярва, че е историческа личност, че Исус е съществувал. Но не вярва човека, че Исус е възкръснат. И затова ние трябва сами себе си да се изпитваме. Вярваме ли, че Исус е възкръснал? Господи, ако
Не вярвам, помогни ми да повярвам. Имаше двама мъж и жена по телевизията, показаха, които са били единия 190 кг, жената 170. И беха като момчета. Печено той на 80, тя на 70. И Пеле ми питаше как стана всичко това. И мъжът разказваше, че е чел Евангелието, обаче се е съмнявал. Един ден, както мислил си е, как да повярвам, че Исус е при мен, че е с мен, как да повярвам? И седели някъде нещо е закусвал и чува някой вика гласа му. И той се обръща към съседа си, вика, защо ме викаш? Къде съм те викал? Ма как бе? Ти ме повика бе, извика ми. И отново чува, че той глас го вика. И той, кой си ти? Еми ти преди малко каза, че няма да повярваш, ако не чуеш гласа ми. Сега нали чу гласа ми? Сега чули гласа ми? Но ти ли си Господ? Аз съм. Една сутрин, като се събудих, имах такъв интересно, че това навик го загуби. Като се събуждах и се отворих, очите казва, Господи, благодаря ти за днешния ден. Господи, обаче една сутрин каза, Господи, добавих ти и чу, тук съм. Тук съм. И от тогава спрех да викам, Господи, благодаря ти за този ден. Ами той е с нас. Как? Не знам. Ама как може да бъде с един българин, с един китаец, с един индианец? Може. Защо? А защото неговия дух обхваща цялата вселена. И това за нас е необяснимо, но не и за него. Не и за него. И аз вярвам на всичките тия думи, които са записани тук, че той се явил на тия пътници за Емаус. Разчупил ми хляба и станал невидим. И станал невидим. Явявал се и на Петър, на апостол Петър, явявал се и на другите апостоли. Явил се и на Тома, ако не видя и не пипна раните на ръцете и на краката му и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярва. И ние четеме, както седеха апостолите, Исус застана ми за тях и каза, мир вам, Томо, дай си пръста тук, сложи го в рамо, сложи ръката си в рамо. Ето ти видя и повярва, блажени мрия, които не са видяли и пак са повярва, защото тяхната вяра е по-голяма. Лесно е да видиш и да повярваш. По-трудно е без да видиш да повярваш. Но апостол Тома трябваше да има потвърждение на вярата и той получи този печат и потвърждение. И след това замина да отправя Евангелието в Индия, по други в Африка, ако не се лъжа. Е пътувал и е проповядвал и как можем ли да си представим, че някой ги е наагитирал като марксистите и материалистите и те са също много убедителни. Те са готови да умрат, но да докажат, че човек е произведен от маймуна. И сега чета там някаква, някой може да ви помогне, че се е получило някакъв някаква капчица, протоплазма, понеже Земята била обхваната в отровни мъгли. А откъде се вземаха отровните мъгли? И се получила гърмотевица.
И при гърмотевица се получила една плазма. И тая плазма от небето паднала в океана. И в океана се получило там, чекалче ли, какво беше пълно, там вече почва да се развият животни, растения. Абе чакай бе, а океана откъде го вземахте? И как така става по-сложно? Как става следващото по-сложно и... По-сложно, от него излезда по-сложно, от него още по-сложно. А от как се свет светува, ние не сме видели от човека да излезе по-сложно животно. Да. Нито от кравата или нито от козата да излезе нещо по-сложно, нещо по-специално. Обаче тия хора си вярват и се карат, и ние сме свидетели, Бог да го прости, директора на училището долу Каванци, жена му болна, 15-20 години на легло, и аз го заговарям и му казвам, може ли да отидем и да се помолим на Бога да защеряти, на жена за жена, и аз той ви, моя Бог се казва Даме. За съжаление, жена му четири и той ще. Моя Бог се казва Даме. Происхода да видим. И за да повярваме, някой казва, че човек, ако не повярва, на първата глава на Библията, по-натам ще му бъде много трудно. Така. Бог сътвори. Бог каза да бъде. Бог каза да стане това и това. Бог каза. И щом Бог каза, то става. Лазаре, излез вън. И какво стана? Хората може да лъжат. Обаче има история. 30 години Лазар е проповядал Евангелието на остров Кипър. И аз бех на остров Кипър, в църквата, в която той е проповядал. То е било първо в подземие, нещо сега си го направи. Дали, църква и там има един сребърен ковчег, там църква. Мощите на Лазар и нашите братни българи китави, кой знае откъде се вземали някакви кости, и са ги служили тук, и това са костите на Лазар. Как може толкова години? 2000 години. Може. Как може би, ние? Знаето е, че Панталей е бил 15 години и отиде да види Бернандета. Да. Преди 250 години Спорт. Е в саркофаза е снимала. Саркофаг стъклен. Ноктите и пръстите и ръцете и си стои всичко запазено. Как може 200 години да стои? Може. Ама то сега има модерни такива не. И халат, такива хладилници, да, хладилници специални ги и на Свети Ивайловски ръката му държат в хладилник там. Вярвам. От хиляда и нещо, от хиляда и нещо години. От хиляда и нещо години. София Богоева се разболее от рак. И на стомаха, и преди да я оперират, казва на професора, може да ми закара сина ми. Сина ми беше нещо в общината работеше, ама не помня, там в архитектурата на София. Закара я там и тя отива, казала на свещеника, пълна съм от рак, може ли? Да се поклоня на ръката на Свети Иванински, може. Целува ръката на Свети Иванински, казва, усетих, огън мина през главата ми, краката ми, казва, слава на Бога и Царевица на свещеника. Тихо бе, намира се църква, се развикал. Обаче тя продължава ми, абе, и Царевица Бог ме цели, абе, тихо бе, тихо бе, тихо. И той тръгва с нея, идва тук в болницата, правят изследвания, гледат я дали е за операция и професорите казват, рака е изчезна. И нейното свидетелство е записано в Априлския манастир. Как стана така? Нали? Ръката ли? Якица ли? Духа? Божият дух, но поклонение на св.
святата мощ на свети Иван Рилски. Така че нас ни се пресмиват някакви протестанти. Вие се кланяте на кока ли вики, да не знам какво се кланя. И да се кланяме. На дървета, кланят ли се вика на портрети, на дървета, на икони и така нататък. Господ върши чудеса според вярата на хората. Ако не го вярваш, няма да стане. Няма да стане изцелението, ако не го вярваш. И затова казваме, идвате тук, носите заразни списъци с болни да се молим. Този човек вярва ли? Ама и не знам дали вярва. Али малката бойка глава, но тя е всеки път. Тя и днес ще дойде, ще донесе некои да се молим за некои, като я питам, този човек вярва ли? Ами вика, не знам. Попитай ли го, като го предлагаш тук, че е болен, попитай го, ти вярваш ли, че има Бог. И като ти каже, не вярвам, няма смисъл да го предлагаш. Ели ще го предложи, дай да се помолим този човек, Господ, да го привлече към себе си да повярва. Иначе няма да стане. Ама Илия Миланов се моли, вика, безусловно. Илия Миланов казва, вика, че Бог ги изцерява безусловно. Илия Миланов, аз не съм го чул да казва, че Бог ги изцерява безусловно. Аз не съм го чул. Вие както сте го чули? Тогава какво е необходимо? Щом няма условия, що има болно? Той си казва, трябва да повярваме да се повярваме. Това са измислени от хората. Безусловно. И ако за Христа се проповядва, че е възкръснат от мъртви, то как някой между вас казва, че нямало възкресение на мъртви? А щом няма възкресение на мъртви, той Христос не е възкръснал. Ако пък Христос не е възкръснал, то празна е нашата проповед. Празна е и вашата вяра. При това, ако наистина мъртви не възкръсват, ние излизаме лъжи свидетели Божии, понеже свидетелствахме за Бога, че е възкресил Христа, когато не е възкресявал, защото ако мъртви не възкръсват и Христос не е възкръснал, ако пък Христос не е възкръснал, суетна е вярата ви. Вие сте си още в греховете. Така че тия свещеници, пастири, които заявяват сестра ми да има някаква там съседка, нейния син се удави в язовира и така казала на свещеница. Има ли някаква надежда да се види отново със своя син? А той е отговорил. Каква надежда ви, госпожа? Вие сте интелигентна жена. Не видяхте ли къде го зарови? Каква надежда? Вие сте... Ужас. Какво да кажем? Пастири, свещеници, вие сте си още в греховете, ако не повярвате, че Исус е възкръснал. Ако не повярвате, че Исус е възкръснал. Сестра Костадинка Панова от Методистската църква замина за Америка да учи за дякониса и се върна. И аз си спомням, че се качих в петицата, някъде идвах от Княжево, качих се в петицата и гледам сестра Костадинка Панова в трамвая. Сестра Костадинка, какво стана, бе? Брат Петре, ако бех останала в Америка, щех да си загуба душата. Защо? 70-80% от студентите не вярват, че Исус е възкръснал. Е, какво учат там богословие? Ама учат да станат пастири. Учат да станат служители в църквата. Некви чиновници в църквата. Ако бех останала там, ще да си загуба душата. Наемници. Наемници.
Наемни работници, наемни, които са в църквата, проповядват, учат корупция. Госпожо, какво говорите? Вие сте интелигентна жена. Как може да ме питате? И така може да кажа на тия братя, свещеници, Петре, Георги, вие сте си още в греховете. Това казва апостол Павел, това казва Божието Слово, независимо от това, че се наричате православни свещеници. И непросветения народ ви нарича отци, отци на вярата, а те не вярват във възкресението на мъртвите. А те не вярват, горките. Какво да правим с тези свещеници? Господи, отвори им ума, като на апостолите. Отвори ума да разбират писата. Отвори им ума, защото иначе как ще се намерят сега. Не се занимават политика, но и премиера Луканов каза, аз съм православен. Аз съм православен след малко, но атеист. Но атеист. Той е православен атеист. И представете ли си, че в небето е пълно с православни атеисти и с православни безбожници и православни невярващи във възкресението. Но ще има страшен съд и те ще застанат пред Божия съд в съдния ден. И ще отговарят за делата. Който е вършил добро, ще възкръсне за оправдание. Който е вършил зло, ще възкръсне за осъждение. Но блажени уния, които вярват, защото те няма да отидат до страшния съд. Те ще участват в първото възкресение, когато ще извика своите си и уния, които са вярвали точно според Божието Слово, и са се покаяли, са престанали да грешат и са изповядали греховете си. Ще чуят гласа му. И като чуят гласа му, ще оживеят. И ще участват в първото възкресение. За съжаление, в Русия имало една. Много народ се е повлекал по тая ерес и в България. И тук са се наричали толстоисти. Лев Толстой е проповядвал, че няма да има друго възкресение. Възкресението е станало. И тук е имало толстоисти в България. И знаете ли какво е станало с Толстой, с толстоистите? Да го знаете, защото някой не го знае. В Кронштадт, нали аз бех в Русия, тогава беше Ленинград и отидахме в Кронштадт, и ни показаха амвона, от който е прокълнат Толстой и толстойстите. Свети Йоан Кронштадтски е прокълнал Толстой и толстойстите, че християн, че възкресението вече е станало. Вече е станало. И ония, които вярват, че възкресението е станало и няма да има възкресение, са под проклятие. Нека да го знаят. И толстоиците да си знаят, че също са под прокат. Защото има и в България толстоисти, които се хвалят, аз съм толстоист. Аз признавам вярата на Толстой. Нали? Иначе Толстой ходил бос, не знам какво правил, някакъв искал и той да стане някакъв гуру и тръгнал за България. Защото в Русия много не му обръщали внимание. И той тръгнал за България, защото научил, че България има много последователи. И по пътя за България така починал некъде и така си отишъл. Така че ако чуете за това учение на Толстой, ви имате неговите дебели книги, много ви моля, очистете си домовете от тях. Очистете си домовете от учението на Толстой. Възкресението вече е станало. И тук апостол Павел казва, не само от Толстой, но по времето на апостол Павел е имало хора, които са учили, че възкресението вече е станало. То е станало и така събарят вярата на мнозина.
Ние обаче вярваме, че Исус е възкръснал и чакаме нашето възкресение. Или миг на око, както казва апостол Павел, които дочакат това възкресение живи, ще се променят и това смъртно ще се промени в безсмъртно, което няма вече да умира и няма да има нужда, нали, да се храни с наденици и пържоли и с други неща, а ще яде небесна храна, храната, каквато имат ангелите. Ние вярваме и изповядаме, че Исус е възкръснал и чакаме второто Негово идване на земята, когато по Неговата дума ще се изправи, ще се изправят човеците, първо Неговите, и Той ще ги привлече към себе си, ще ги привлече към себе си, за да бъдат заедно с Него. Апостол Йоан също описва случая, когато Исус се явил на апостолите, когато са отишли да ловят риба, и там цяла нощ са се мъчили и нищо не са уловили, но Исус им каза, хвърлите мрежата от дясната страна и ще извадите нещо. Когато излизат на брега, виждат, че Исус е им е приготвил хляб и печена риба, и тогава Исус се явява, за да успокои Петър. Явно той се измъчвал от това, че се отрече три пъти от Исус. И сега Исус три пъти го пита. Симоне, Йоли, обичаш ли ме? Петър се натъжи, за да го пита. Обичаш ли ме? И му рече, Господи, ти всичко знаеш. Ти знаеш, че те обичам. И Исус му казва, паси моите овци. Но апостол Петър вижда, че след тях идва Йоан. И като вижда това, Петър дума на Исуса, Господи, а Той е какво? Исус му казва, ако искам да пребъде Той докле, дойда пак, тебе що ти е, ти върви по Нир. Той е какво? Ние сме тия. Той е какво? Он е какво? Абе не се занимавай за тоя, не се занимавай за соля. Ти върви след мене. Ти върви след мене. И по-надолу апостол Йоан обяснява кой е тоя ученик. И разнесе се тая дума между братата, че тоя ученик няма да умре. Но Исус му не рече, че няма да умре. Но ако искам да пребъде той докле дойда, тебе, що ти е, този ученикът, който свидетелство за тия неща и ги написа и знае, че свидетелството му е истинско. Защо знае? Ами защото той го е писал. Има и много други работи, които извърши Исус и за които, ако би се писало подробно, чини ми се и цял свят, не би обрал написаните книги. Ние чуваме за едно възкресение, за второ, за сина на найската девица, за дъщерята на и за изцеление на един, за изцеление на друг, но не са изцелени само тия, които са бивани. На много места пише, колкото доведоха при него всичките ги изцели. И ако се опишат всичките тия случаи, ние ще настая дума на апостол Йоан ще се оправдае. И така ние вярваме, че Исус възкръсна. И вярваме, че ако опазим вярата, ние ще възкръснем и ще бъдем заедно с Него. Така, сега ще се молим за нуждите на Божия народ. Някои хора се оплакват, че не ги споменаваме с нуждите, но просто ги знаем. Ние се молим и за всички Божии люди, които и да са, има или няма в списъка. И ако има някой да допълни,
и брат Тодор да прочете нещо за Възкресението или за деня, в който втория ден е изключило нещо. Или вие искате да свидетелствате нещо в живота ви, нека да се опитваме, нали, да казваме на хората. Аз не съм казвал на моите хора, но в нашия вход, обаче вчера, онзи ден, като ги срещам, викам, Христос възкресите, един пуши там на вратата, не го знам, вярва ли. В събота викам, Христос възкресе и той. Не, не беше в събота. Вчера, в неделя, онзи ден, той парли, че гърна, наистина възкресе, така тресна се. Абе, не се притеснявайте, бе. Казвайте на познати, нали, Христос възкресе. Едно време, тоя народ, 40 дни българския народ се поздравяват хората, съседите, по улиците, Христос възкресе, наистина възкресе, Христос възкресе. Чудесен обичай. Ама това е традиция. Традиция, ама полезна. Защото ти изповядаш, че вярваш на възкресението. Ама той вярва или не вярва, като каже наистина възкресе. Той като каже един, два, три пъти, па ще се зависи. Така че аз малко ще седна и брат Патриков, ако може нещо да ни прочете. И после ще молим, е. Обаче, да дам вече. Тия дни, тия дни е починала най-възрастният жител на земята, 119 годишна японка. Японец? 119 годишна. Значи става до 120 години. После пише... Той е още малко, една година е трябвало да изграм. Ние се надяваме, Панчо, че до тогава Господ ще дойде да ни грам. Е, така е. Да. То така вървят нещата. Нещата отиват на там. Стане ли една атомна война, отиде живота на земя. Свърши се. Защото не се знае какви реакции ще се получат. Между другото... Такива... Най-напред, една трябва. Сега по повод на това, че се развихри отново коронавируса в Китай, имаше по телевизията един китаец, говори и казва по отношение на това, какви са отношенията Китай-Русия. И той вика, не смее, вика китайците да се противопоставят на руснаците, защото се очаква след войната Русия-Украина да има друга война в Азия. И те искат да имат съюзници. Ама никой не знае. Господ знае какви войни ще има и какво ще стане. Те си предполагат. И Хитлер е предполагал, че ще има такава война, че те са японците, они от изток, той тук и че завладеят цялата. Рим, Берлин и Токио, верни в борбата, скоро ще настъпи какво беше добра. Пееха по улиците. И какво стана? Японците читаха, че техния президент, цар или крал е Бог. Те читаха, че той е Бог и те му се кланяха като на Бог японците. И вярваха, че той е Бог. Обаче, като загубиха войната, разбраха, че един Бог не може да губи войни. Значи къв Бог е като се предаде. Като свършим, може да поговорим за световни работи. А, да. Е, Панчо нема го чекат. Какво става? Прави ми впечатление просто, като го каза това нещо. Във връзка с... Сега, тук Панчо, първо господните работи. Първо Библията, житията на светиите. Ако има някой да каже едно свидетелство около Възкресение Христово, че може да се е случило нещо. Нали, аз не смея да го кажа това, точно Възкресение Христово, защото Господ ми показа, че макар че тия хора, пред които го разказах, изглеждаха много духовни. И разказах го пред вратата на църквата на улица Бачо Киро. И през нощта сънувах, че това, което съм видял на Възкресение Христово,
съм го написал на един лист и точно пред вратата на Ваче Киро има една локва и аз хвърлих това в локвата и те отидаха и го стъпкаха с краката. И го стъпкаха с крака. Да не се хвърлят. Не го повярваха. Писарите на свинете да не се хвърлят. Да не се хвърлят писарите на свинете. Не се, защото аз си мисля, че това са много духовни хора. И на тия хора го разказвам. Това и това виждам на Възкресение Христово. Дали, това мога да ви кажа една много красива жена, която красотата й не можеш... те изпълва с такова възхищение от красотата. Красотата е нищо. Ние не имаме представа какво значи красота. Ние си имаме представа наша си. Наша. Дали, имаше един филм, показаха някакви ангели, обаче беха ги... Так, ангелите беха толкова красиви, че се възхищаваш от красотата на ангел. И тая жена, да става Исус до нея и се влива в нея, и влезна в нея, Исус Христос. И пред мене от тук, от главата ми до краката ми минава сила. Е така ме люлее сила, тая сила. Люлее ме през нощта. И аз без да знам какво говоря и викам, угасил съм лампите. Таята се освети с блескава бяла светлина. И извиках, иди си от мене, Господи. Защото съм грешен човек, не знам какво говоря. Не знам какво говоря. И тия хора, да не казвам какво ми отговориха братята и сестрите на Бачика. Да не казвам. Това едни безбожници могат да го кажат. От това не може хора, които са с претенции, че са духовни, да кажат тия глупости. И Господ ми показва. Ето, хвърляш бисерите на свинете. Това съм видел, това за мен е, нали аз съм го казвал това много пъти, че това за мен беше моята 50-ница, личната моя 50-ница. Такава сила ми изпълни Господ, че е така вървеше тая сила през, от главата до краката и обратно през тялото ми. Ми изпълваше сила. И един ден бехме с брат Димчо в едно село, тук до... Перник. Брат Георги. Разник. А? Разник. Разник. И той казва. Казва посред нощ. Таята се освети. И една сила минава от главата до краката ми, от краката до главата ми, от краката до... И... Аз не смея да се... Защото жена ми спи, вика от лявата ми страна до мене и аз до нея. Ама тихичко. Жено, а тя вика, усещаш ли какво става? Ака ми ти ли го усещаш? Еми да. Ето ми. Тия свидетелства са на хора, които са 2000 години и ги посещава святето и ги изпълва със сила. Но какъв беше това брат Йорди? Той проповядаше 50-та църква в Разник и не правеше никаква разлика между православни, католици и протестанти. Никаква! Влизаше в православната църква, говореше с хората, хората го обичаха и го уважаваха. И сега, когато е починал, сестра Ваня ми каза, нали, те са, тия Божия църква са по-крайни, нали, те сами себе си наричат крайни. Ама виж какво каза, викам, какво ще кажа за брат Георги? Еми, свят човек. Свят човек. Значи, разбира се какъв човек е бил. Брат Георги. И тия свидетелства, човек трябва да го има това свидетелство. Да си има личната си 50-ница, както аз си казвам, Господи, благодаря ти за тоя велик ден. Когато попитах, Господи, тия хора защо не ти отиват? Свърши богослужението. 3 часа е. Защо 4? Защо се да тук от църква? Моята любов ги държи. Те още не знаят, че ме обичат. Те още не знаят, тия православни християни стоят там до 4 часа през нощта и не знаят, че обичат Исус.
ама го обичат. А той знае защо стоят там. Защо стоят? Кого чакат? А мина там един майор и почна да духат свещите на хората. И аз му викам, другаро майор, не се гаси той, що не гасне. Гаси се, гаси се! Отиде при една възрастна женица, духна и свеща. А тя се върна малко назад, отиде при едни мучи. Ама не отида там при момчетата, а на бабата духа свеща. Смело, много е смело. Да, и смело е при бабата. И тя отиде, запали си света, вика, виде ли сега? Не се гаси бе човек, не се гаси той, що не гаси. Гаси се. Гаси се. И така. Вчерашния ден се отбелязва светия евангелист Марк. Да. На вчерашния ден. А днес е един свещено мъченик Василий. В град Амасия, къде е това, не мога да се сетя, 395-та година и нататък към 400-та година. За кое да прочета, което казваме? Да, прочети го, да. Да имаме представа и за светиите, как са живяли, как са устоявали. Ето за Марк, наричан още Йоан, един от 70-те апостоли на Исус Христос, по народност е еврей и по занятие левит, свещенослужител при храма. Светия апостол Петър в първото си съборно послание го нарича син ми Марко. Сещате се, от тези думи става ясно, че двамата са били близки помежду си. Светия апостол Петър нарича евангелист Марк свой син и духовен, в духовен смисъл, защото го е обърнал в християнската вяра и го е кръстил. За бащата на евангелист Марк не намираме сведения нито в свещените книги на Новия Завет, нито в древната християнска литература. Църковното предание също не говори нищо друго за него. Очевидно е починал още когато бащата нали, на Марк, когато Марк е бил малък. В книга Деяния на светите апостоли са дадени някои сведения за майката на евангелист Марк. От Деяния 12 глава узнаваме, че тя е казвала, се е казвала Мария и е имала къща в Ерусалим. Още една Мария, нали? В тази къща отишъл светия апостол Петър, след като по чудесен начин бил освободен от тъмницата и се избавя от преследването на Ирод Агрип. В къщата на Мария апостола тогава намерил мнозина християни, събрани за молитва. Според едно църковно предание, в тази къща Исус Христос е извършил тайната вечеря с учениците си и в нея той се явява на апостолите след Възкресението. В нея били събрани апостолите, когато Дух Свети слязал върху тях в деня на Петдесетница. Тоест три събития в тази къща. За живота и апостолската дейност на светия евангелист сведения намираме в книгата основно Деяния на апостолите и в посланията на апостолите Петър и Павел. Като ученик и сътрудник на светия апостол Петър, той е бил с него в Рим и там през 44-та година написва Евангелието. В него, по настоятелната молба на римските християни, той излага проповедта на светия апостол Петър. Евангелист Марк е бил известно време спътник и помощник на светия апостол Павел. Придружава го през време на първото му пътешествие, това е 47 и 48 година, и е бил с него на остров Кипър. Между 52 и 62 година евангелист Марк е проповядвал Христовото учение в Египет, в Александрия, главен град на тази страна тогава. Той основава и църковна община и е пръв епископ. Остава там, ръководи тази
християнска община и е епископ там. Под негово ръководство Александрийската църква укрепва и става една от важните църкви през първите векове на християнството. Александрия става изходен пункт за проповед на християнство в околните на Египет страни. Първият човек, който повервал и се кръстил в Александрия, бил един занаячия, обощар, на име Аниан, когато евангелист Марк изцерява от опасна рана. След това числото на християните бързо се увеличава, смутени от този успех на евангелската проповед. Езичниците принуждават Марк да напусне Александрия. Тогава той отива в съседни на Египет страни, Ливия и Киренайка, и там посява семената на Словото Божие. В Александрия остава за свой заместник епископ Анани. След 62-а година евангелист Марк отново посещава Рим. Там той се вижда с свети апостол Павел, който през 63-та година бил още в окови, и с апостол Петър, който през 64-та година също е бил в Рим. След това пътува в Мала Азия, изпратен от светия апостол Павел да изпълни някои поръчки до малоазийските църкви. В Рим се завръща заедно с апостол Тимотей към края на 66-та година или в началото на 67-та, малко преди мъченическата смърт на първовърховните апостоли. След това отново се завръща в Александрия и продължава своята проповедническа дейност да подготвя ръководители за вярващите, основал в Александрия училище, което скоро станало известно в целия изток. Близо до морския бряг евангелист Марк построил първия християнски храм, където се събирали много християни, за да присъстват на богослужение заедно. Езичниците не могли да гледат спокойно как числото на вярващите в Христа се увеличава всеки ден и решили да убият евангелиста. Това свое решение те определили да извършат на празника в чест на езическия бог Серапис. В същия ден, на 24 април, тогава се паднал и най-големият християнски празник Велик ден. Като тая година. Тогава се, в навечерието на празника, евангелист Марк съветвал народа да не участва в езическото тържество. Това озлобило езичниците, и те като нахлули в храма, където свети Марк извършвал богослужение, хванали го, извели го вън и го вързали за шията с въже и с викове го повлекли по градските улици. Кръвта на светия мъченик обагряла камъните по улици. Той обаче твърдо понасял страданията, като не преставал да се моли и да казва: «Благодаря ти, Господи Исусе Христе, че ме удостои да търпя страдание за Твоето име». Вечерта затворили мъченика в тъмница. През нощта му се явил ангел и му казал, че неговото име ще бъде записано в книгата на живота и че той ще бъде причислен към светите апостоли, а паметта му няма да бъде забравена навеки. След това му се явил и сам Спасителя и му казал: «Мир на тебе, благовестителю мой!» На другия ден мъченият продължил с още по-голямо ожесточение. Мъченика апостол не преставал да се моли. Най-после, като произнесъл думите: «В твоите ръце, Господи, предавам духа си», тихо издъхнал. И това става на 25 април. Тялото му погребват в построената от него църква. Над неговите свети мощи дълго време са ставали избиранията на Александрийските патриарси. А сега мощите на светия апостол Марк, наречен първо съкровище на Александрия, трябва да видим къде се намира, защото той е и покровител на Венеция. През 827 те са пренесени от венециански търговци в Венеция. Да.
върху място, където били положени през 10 век, бива издигнат и величествен храм на неговото име. И така и до сега той се смята за покровител на Венеция. И както и всички вярващи. Добре, да си правим и да се молим. И за сестра Розалия и вие му закрити гост. Брат Петре, може ли да... Кажи, Бойке, по-смело. За Светла казва, за Светла. Помоли да се молим и Юлия, добре. Тази жена, която... И за сестра Здравка от... Пожурище. Пожурище иска 100 броя мирни договори. От събота ще ви занесем да видим кой ще ни пренесе, кой се ходи до. Пожурище. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни подари днешния ден. Амин. В който отново да си спомни за великите дела, които са станали преди толкова много години, когато Ти понесе нашите грехове на Голгота, търпя и умря, и то смърт кръсна за всеки един от нас. И затова сега те молим и да ни помилваш, да ни благословиш, да ни изцелиш, да ни простиш всички грехове, неправди, беззакони, отклонения наляво и надясно. И Господи, да ни държиш близко до себе си и до Твоето вечно Слово. Алилуя! То пълното и чисто Христово Евангелие. Моля ви те, Отче святи и праведни, да погледнеш на нас през кръвта на Господ Исус Христос, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни изцелиш и да ни държиш близко чрез Святия Дух до Твоя Син и наш Господ и Спасител Исус. Това е нашето желание. Да устоим до край и ние вярваме и знаем, че няма смърт, има преминаване, има успеване, където Твоите чеда ще бъдат през вечността, заедно с Теб, Исусе, заедно с Твоя Небесен Отец, заедно с Твоите небесни ангели и с всички светии. Там в Небесното Царство с неизброимо множество, за което апостол Йоан говори в Откровението, никой не може да изброи. През вековете толкова много християни са повярвани, това е Твоето Небесно Царство. Амин. И затова те молиме да ни помогнеш да устоим до край, да, и да се удостоим с тая чест, да станем граждани на Твоето Небесно Царство. Амин. Алилуя. Ние виждаме, че тук на тая земя царува лъжа, измама, клевети, хули, лъжи, измами, войни, убийства. Господи, моля Ти да опазиш църквата си в България, да, Господи. Да опазиш църквата си по лицето на целия свят. Амин. И особено те молим и за тия, които са в отеснения. Да, Господи. В Северна Корея, в Китай, в Африка, в Русия, Куба. В Куба, Нигерия. В Украина. Господи, Етиопия. Ето ние имахме информации, че там църквите пълят преди около един месец и спързат християните от евангелските църкви и пълнат църквите с оръжие. Тие хитреци се надяваха, че няма да бъдат унищожени, унищожено оръжието им. Ние те молиме, Господи, нашите братни сестри в Украина и Русия, да се молят едни за други. Едни за други и те, които са се вмъкнали и ги разделят, молиме те, Ти да ги връщаш.
разумиш, ти да им стъпиш на врата и да им се яви страшен. Амин. Амин. Да, Господи. Молим ти, Господи, тия два народа, братски народа, да не се избиват. Молим ти, това зло да не дойде в България. Амин. И да разделят християните на бели и черни, на червени и жълти или зелени. И ние те молиме, Господи, да ги вразумиш и управници, защото явно е, че те нямат Господ на мира в сърцата си, а имат Господ на войната. Да, Господи. Молиме те за мир в Европа. Амин. Молиме те за мир в България. Да, Господи. Молиме те, Господи, за мир в църквите ни. Амин. И виждаш, че ти неща стават по църквите, промъкват се лъжливи учения, ереси, които разделят църквата. Едни са за ересите, други са против ересите и това е дело на дявола. Да, Господи. И ние те молиме, Господи, да ни поможеш да се смиряваме. Амин. Алелуя. Да се смиряваме пред теб. Пред Господи. Молим ти сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни докоснеш със своята сила. Амин. Със своя дух. Амин. Нека силата на Святия Дух да мине от тебето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни. Амин. И те молим и изцерявай, премахвай главоболя. Амин. Изцерявай очи. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай гърла. Амин. Изцерявай трахеи. Милост, Господи. Изцерявай бели дробове. Амин. Да, Господи. Изцерявай черни дробове. Амин. Милост. Изцерявай жлъчки. Амин. Слава на името ти. Изцерявай стомаси, черва, панкреаси. Благодарим ти. Изцерявай бъбречи. Амин. Да, Господи. Изцерявай кости. Амин. Алелуя. Изцерявай стави. Амин. Да, Господи. Изцерявай жили. Амин. Изцерявай мускули. Амин. Изцерявай кожни заболявания. Амин. Успявай туморни и ракови образования. Алелуя. Изцерявай, Господи, психични отклонения, демонични нападения. Амин. Молим те, Господи, за Христина и за Розалия. Благослови ги, помилвай ги. Молим те за брат Тошко и за съпругата му. Моля те, този демон на шизофрения да я напусне в името на Исус. Амин. Тя да бъде развързана, освободена и изцелена. Амин. Молим те за Кристина, дух на шизофрения, напусти тялото и там, където Бог ти определил място. Господи, дай здрав разум. Моля те за мир да бъде сестра Розалия. Амин. Моля те, Господи, смири се и на сестра Йоанна и изцерия сега там, където е. Нормализирай температурата и освободи я от всякаква болест и от всякаква немощ. Благослови и сина и Кирчо. Молим ти за брат Иван и семейството му, за брат Барчо и за брат Тодор. Благодарим ти, Господи. Родините, молим те за брат Димитър и семейството, за брат Славчо, за сестра Пенка, за сестра Фони и брати. Молим ти за Дейвид, Господи, помилуй това момче. Мило за сестра Верка и за нейния дом, за сестра Мария и нейния дом, за брат Владо, за баща му, майка му, брат му, мило за брат Васил, сестра Цецка, за Иво, за Цветанка, за Антуанит, за внучетата и помилвай ги, благослови ги, мило за Ели и сестра и за Вяра и Павел, децата им и за мъжа им, Господи помилвай ги, мило за брат Божидар и неговия дом и род, молиме те за Бойка, голямата и цария, Господи. Благослови дъщерите й, детовите й, внуците й. Амин. Милост за малката Бойка, помилвай я, благослови я. Амин. Милост, Господи, за брат Панталей. Милост за сестра Теменушка. Милост за сина им Христо, пази го.
Дани Господ не света Господи, но държ го близко до себе си, изобличавай го, насърчавай го, откривай му се да те познава. Молим ти сега за брат Димчо, за пълно божествено изцерение и премахни всяко главоболие и смущение. Благослови Гергана, съпругата му, и цари майка му, и цари очите, доведи Димитър до спасително покаяние. Молим ти за Красимир и съпругата му, помилвай ги, пази ги, да не отлетат, да не бъдат спукнати от света. Милост Господи, за работата на брат Димчо, благодарим ти за тая хубава, добра работа, но го опази от антихристите, които се стараят да го отклоняват наляво и надясно. Молим ти, пази ни от лъжехристи, антихристи, еретици, които проповядват лъжливи учения. Благослови нашите съседи, където живееме, помилвай ги да познаят истината и да се спасяват. Благослови нашите поплът родини, моля ти за моята сестра, помилвай я. Смири се за нея и за Тодор и за Кери, внука и съпругата му. Молим те за Мариан. От Велико Търново имаме информация какво става с него. Милост за Стефка, би голямо разстройство. Милост за Кънчо, майка му и брат му. Милост за Анна, болно от Паркинсон. Милост за Тодор, има главоболие на трапчеви мисли. Милост за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Милост за Петя, и цели коляното и окото й. Милост за Мери, Димитър и Иван. Милост за Таня, за синовете Стоян и Даниел. Милост за Василена, за защита. Милост за Надежда и Виктор, за дете. Милост за Валерия, и цария и освободия Господи. Милост за Наско, Теси и техния син Михаил от Германия. Милост за Иванка и Ради в Гърция и брат му Таню, брат на Ради. Милост за Валерий Добча, да, и внучка в Германия. Милост за Цветани, Лиляна и Цветана, за съвършено изцерение. Методи и дъщерите му в САЩ. Василка за изцерение. Георги и семейството им в САЩ. Нина, Иван, Кирил, Хари и децата им. Помилвай ги, благослови ги, пази ги от всяко зло. Да, Господи. Милост за Димитър, свещеник Димитър, Станка и Кирил в САЩ. Милост за Мария Штурм, децата и внуците в Германия. Милост за Никола, Русица, синове, снахи и внуци. Милост за Хавина, за баща и майка и баба и дядо. Милост за сестра Васки и сродниците. Милост за Надка от Ловец. Милост за Имела, изцелия Господи в тежко състояние. Милост за Петя и цари щитовидната жлеза, и цари Елия, щитовидна жлеза, сестра Хинка и Димитър и Божидар, благослови ги, помилвай ги. И цари Роси Ганева, щитовидната жлеза, молим ти за Велислав, има проблеми с говора, 5 годишен от Гърция. И брат му Таню, 4 годишен, също има проблеми с говора. Молим ти и за баща им Таню, Господи, който е братовчет на брат Ради. Молим ти за Павел от Ямбол, има проблеми с нервите, има нужда от освобождение. Помилвай сестра Кичка от Хасково. Молим ти за брат Павел и сестра му Теодора. Молим ти за Йосиф, който е парализиран в Израел, за сестра му Хилда, за Земла, Грета и Дора в Израел. Молим ти за Русица, Йоанна и Ангел. Милост за Юлия от Плевен. Милост за сестра Верка с високо кръвно и Симеон. Милост за Сашка и дома и в Плевен. Сестра Маргарита в Плевен. Петка и дъщеря и в Добрич. Здравка, слуха, зрението и кръста и
Сина и Жоре и Яна, дъщеря и семействата й. Милост за Кристина и Емилия, болни от шизофрения и за родителите им Теменушка и Николай. Милост за Александър, Евгений, Павлина и Росен. Милост за Цецка, Васил, Иво, Цветелина, децата им и Антонет. Милост за Ваня, дъщеря и едната и дъщеря почина. Милост за брат Димчо, Дергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, дома на Неделин, дъщерите му, зетовете и внуците му. Милост за Панталеите, Мирушка и Христо, милост за брат Минко и Светана, милост за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануел, Кристиян, милост за Мария, Зарко, Емилия, Радослав, милост за Мария Тервел и Йорданка, милост за Георги, Теменушка, Петър, Ралица, Павел и съпругата му, милост за Йонка и Кирил, милост за Шенка, Емил, деца и внуци, милост за Яни от Бургас, милост за Николай за задомяване, милост за семейството на брат Мариус и църквата в Горна Оряховица, милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили в Пещера, Елена и тримата и синове болни от шизофрения, Методи, майка му, баща му и сестра му, милост за Светлин, дома му, чадата и родителите му, милост за Атанас, болен от шизофрения, милост за Бойка, дъщери, сестри и внуци, милост за Парижка от Видин, милост за новчето съвършено и целени и нормализиране на кръвното и за всички наши брата и сестри, знайни и незнайни, които се молят заедно с нас. Господи, там където са по лицето на целия свят, в Европа, Америка, Азия, Русия, Украина, Африка, където има наши брата и сестри, Индонезия, Николай в Индонезия и семейството му. Бъди с тях, благославяйки и царявайки, утешавайки, насърчавайки. Господи, слава да бъде на името си. Слава на името. И сега всички заедно желаем да ти се помолим и с молитвата, с която твоя син ни учи да се моли. И като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но и не върваме. Който от Отца изхожда, комуто се покланяме.
и го славиме, да радост от Тай Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Искам да прославя Бога, защото в тези прекрасни великденски празници имаше чудесни богослужения, в които се усети Божието присъствие с неимоверна сила. В четвъртък, в петък, в събота, в неделя, въобще беше невероятно. Имаше много хора, беше препълнена църквата и цялото богослужение беше чудесно и прекрасно. И вечерта в 12 часа също. Просто усещаше се огромна сила. Благодаря на Бога за това. И по повод на това, след преминаването вече и възкресението на Бога, виждам едно огромно множество, пред което Бог проповядва. За Ели и въобще за всички тези, които страдат от това заболяване, виждам един леопард. Но по принцип, ако са по-малки дечица или въобще, ако имат светли периоди, ако могат да се покаиват по мирния договор, ще бъде добре или родителите им най-малко да се покаиват. За коя това? За Елица, не е Елица. За Димчо виждам една пожарна кола с стълба. Движи се пожарна кола с стълба. Първо трябва да се пожар. По повод войната в Украина, така даде ми се, че с снабдяването на Украина с оръжие няма да спре войната. Просто тя ще продължава и ще се ужесточава, така че с мир и преговори ще станат неща. Ама и руското трябва да се спре. Бог да ви благослови. Не може само украинското. Какво Панчо каза, че войната в Украина няма да спре? Няма да спре, ако се снабдяват все повече с оръжие. Ако се снабдява Украина с оръжие. Ако не се снабдява, тя ще капитулира. Ако се снабдява с оръжие, ще продължи. Ако не се снабдява с преговори, става. А какви преговори? Ама това открито ли ти или това е твоето мнение? Просто имам такова убеждение. А, повече. Убеждение имам, то, че с чува, тежки оръжия... Не, не, не. Украинците казват, че няма да се предадат до... То крак може да ги избият и няма да се предадат. И няма да станат граждани на Съветския съюз. Това е какво говорят украинците. Сега ти говориш друго. Тие, дето казват, че не трябва да се дава оръжие на Украина. Не трябва да се дава оръжие. Може би е добре да кажат, нека да се спре оръжието и на Русия. И от двете страни да няма оръжие, тогава ще спре война. Да, едина да се бият сигурно си там, кой победи. Ами едно време е било така. Да. Не знам сега, той Зеленски е по-малък, ама и Путин е много сега. Велик. Да излезат двамата на един дуел и кой победи? Ма ето филистимци. Ма така е било едно време. Ма нали филистимци? Боздовете излизат и се бият. Да. Нали изкарват голят филистимци? Еми филистимците изкарват голят. Ама ние се смееме, ама на тех не има лесно. Въобще не има лесно. Да пази Господ, защото като ги чувам, какво говорят, да плащат с атомни оръжия. Едните имат атомни оръжия и другите и не знаме какво ще се случи. Ще се запали. И затова ние трябва да бъдем готови да не се знае в кой ден и час. Между другото, днеска е 36 години от Чернобил. Е, да, днеска е 36 години от Чернобил.
26 април. Аз обаче имам откровение, че Чернобил е предизвикан. Умишлено е взривен Чернобил, за да бъдат избити там и доколкото... Пак по непослушание. Около 5 милиона са загинали от Чернобил. Това съм го чул, нали? Около 5 милиона са загинали от Чернобил. Лагера на турбината е бил повреден. И като е блокирала турбината и се е качила температурата и се е топили пръти. Ако има нещо духовно, да се говори... Давай, кажете някакво откровение, нещо... Вижте сега, това, което виждам, благодаря на Бога, че по всяка телевизия, имаше предаване на Възкресение Христово. Христос възкресе, свещениците, народа да чуе, да види, за да може всеки българин да чуе утре, да бъде без оправдание и да каже, не съм чул. А сега трябва да чуе. Благодарим на Бога. Има промяна. Аз помня кога беше по време на комунизма, да се чуе по телевизията Христос възкресе. Това значи директора на телевизията на другия ден да го няма. Така беше, тя има промена. И още едно нещо казаха, че е само чудо, с оня гръмнал бойлер, семейството се е изнесло половин час преди да гръмне. Два часа. Абе, айде, часове. Къде това? Не знам къде се е случило, но е гръмнал един бойлер и е разрушил половин къща. Половината къща. Да. А те са се изнесли на Велик. А той бойлер е бил изключен. Отишли са на църква. Бойлерът е бил изключен, което е интересно и въпреки това е гръмно. Имате ли нещо? За студена вода е гръмно. Това е като свидетелство за... Между другото даваха и падането на благодатния огън по първа програма. Да. В събота след обяд. Дадаха колоната, дето се е разпукала, откъдето е излезнал благодатния огън. Това е чудо. Тая колона... толкова дебел камък се е разпукал. Аз бях там до търкова. Видях я. Помолихме ли се за сестра Цонка? Защото аз малко не дочувам. Чакай, че не чувам аз. Сестра Цонка не чувам. Кое? За сестра Цонка молихме ли си сега? Не се молихме за сестра Цонка. Не, не чух името. Какво става сега? Некой знае ли нещо за сестра Цонка? Болна от бронхопневмония. Добре ли е? Няма никой не знае. Няма връзка. Нашите лични молитви да я вземем. Да се обадим или за Павел. Ами ще се помолим сега за сестра Цонка, ако има други болни, също трябва да се помолим. Ако знаете, некой, че е болен в момента. Йоанна е болна, те си отидаха, Димитри. Ще се помолим и за Йоанна. Има един мъж, Григор се казва, от няколко месеца на лево не може да... Кой? Един мъж има потонец в болницата, Григор, от няколко месеца на лего, нито става, нито може да говори. Обаче разбира, защото като му четеш... Разбира, какво му се говори? Като се чете нещо от Библията, просълзява се, направо заплаква, има сърце за Бога. Той е в критично състояние и само Бог може да го, как се вика, да го дигне. Защото лекарите са се казали. Ами той сигурно е получил инсулт, предполагам. Втори инсулт, да. Втори инсулт, да, за да не може да говори. Ами добре, ще си помолим, ако има и други някои. Още имаме време, 8 часа. Има ли друг някой? Някой е нужда да се помоли? Ако може за братовчетка ми Ирина, се казва, за спасение, тя не е кръсена сега. Се готвиме да се кръсти, тя и сина й. И много... Тук има проблем в ставата горе. Как се казва? Обедната става. За братовчетка ли казвам? Братовчетка и Ирина, която не вярва, Бог да я привлече. Амин! Амин! Между другото, един кран беше паднал върху една кола и беше смлял, ама не знам, имало е две жени вътре, не можах да разбера дали не са загинали.
два часа са рязали колата да излязат една жена. Добре, да се помолим за Цонка и за Ирина. Може да седите тия, които... Господи, молим ти за сестра Цонка, болна от бронхопневмония. Молим ти този дявол, този демон, който поразява плевните, в името на Исус да напусне тялото й. Моля ти да й даде спасително покаяние. Тя сигурно има мирния договор, да се прегледа по мирния договор и където се намери да се отрича. Алелуя. И да изповяда греховете си, както казва и апостол Йоан. Ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда и разбира се да ни изцели от всяка болест. Да, Господи. И затова те молим да привлечеш Ирина, братовчетката на Бойка, към себе си. Амин. Да познае, да разбере, че е грешница, защото много хора си казват, че какво зло съм сторил. И като прочитат мирния договор, се фащат за главите и казват, леле, колко съм бил грешен, колко съм била грешна. Затова те моля сега и тази братовчетка на Бойка да приеме мирния договор, да го прочете и да се види къде се намира. Амин. Ние те молим, Господи, да ни пазиш, да не се обличаме нито на ляво, нито на дясно, но да се държим за чистото и пълно Христово Евангелие. Амин. Алелуя. Благодари ти за радостта, която ни дава, за здравето, което си ни подарил. Благодарим и ти за храната, за водата, за въздуха. Ето, Господи, има страни, където няма вода, а ти си благословил България с чудесна природа. Амин. Ние те молим, Господи, помогни ни да пазиме природата, да пазиме това, което си дал на България и да ти благодарим. Молим си за брат Божидар, за този човек, който е в болницата, който разбира, но нито може да говори, нито може да реагира. Получен и втори инсулт. Дай му сега, когато не може да говори, да разсъждава. Алелуя. И да вика към тебе. Да, Господи. Защото ти си мощен и такъв човек да изцериш и да го върнеш в живота. Да, Господи. Не го знаеме, не го познаваме, но ти го знаеш, ти го познаваш. Ние те молим да упростиш греховете и да възстановиш здравето му. Алелуя. За слава Божия. Амин. Молим и ти за Антонет, който сега пристигна, помилвай го, благослови го, разреши неговите проблеми. Амин. Молим и ти за всички твои люди, благословени, помилвани. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Слава на Бога. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Да, в цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. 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 По нови срещи. Амин.